Часовниковата кула и зала съединение са сред най-емблематичните сгради на Варна. Идеята за изграждането им се реализира през 1888 година и 1889 година. По време на първия кметски мандат на Кръстю Мирски, когато Общинския съвет взема решение за построяването на представителна каменна пожарна кула с градски часовник. Проектът е изработен от градския инженер Сава Димитриевич, който предвижда кула с височина 24 метра, използвана първоначално като наблюдателница на пожарната команда. През 1891 година е монтиран часовников механизъм, закупен от Англия, след което кулата окончателно приема функцията на градски часовник. За поддръжката на механизма дълги години се грижи варненския общественик и революционер Отон Иванов, а след смъртта му през 1932 година неговия син Иван Отонов. До 1898 година кулата служи и за противопожарни наблюдения. Сигналите за пожар се подавали денем с флагове, а нощем с фенери, докато дейността не е прекратена след въвеждането на телефонната връзка. Архитектурно кулата се отличава с купол, осмоъгълна камбанария и висок шпил, а за своята височина и силует се превръща в един от акцентите на градското пространство и важна туристическа забележителност. Паралелно с кулата е изградена и зала съединение, тъй като градът остават без театрален салон след пожара в зала Конкордия през 1888 година. Проектът е дело на арменския архитект Кюрюгян, работещ в Цариград. Залата е тържествено открита в края на 1890 година. Гастрол на Софийската драматична трупа Основа. Източната и фасада е оформена в духа на италианския ренесанс с характерни елементи от арменската архитектура. През годините залата изпълнява различни културни функции. Използва се за скатски чествания, балове и театрални представления.